Иван Вазов пристига в Одрин на 22 март 1913 година. Година по-късно с тъга и носталгия си спомня за преживяното в дните на най-голям национален подем и възторг. Ето ни в Одрин. Войски, викове, трясък на колелета по кълдъръма на улиците, тълпи пленници, офицери на коне, шум. По всички къщи, по всички дюкани български трицветни знамена. Никакви следи от разорение. Никакво изражение на оплаха по лицата на жителите. Помислих си какво би било в един град презет от турците с пристъп. Пред конака на кметството посрещнати сме радушно от одринския губернатор, генерал Вазов, ръководителя на штурма на 13 март. Поздравления, здрависвания, лекувания. Одрин пада в български ръце на 13 март 1913 година, след продължила близо 5 месеца обсада. По това време населението на града наброява 94 000 жители, 2400 от които са българи. Макар и далеч от най-бляскавите си дни, когато е бил столица на Османската империя, в началото на 20 век Одрин продължава да е един от най-значимите градски центрове в европейската част на империята. Градът е важен транспортен възел, с железница, която свърза Константинопол и брега на Бяло море, Дедеагач, с вътрешността на Балканите и Европа. Околностите на Одрин и въобще цяла източна Тракия са изключително плодородни и подходящи за интензивно земеделие. Интересен разговор с пловдивски историк Видин Сокарев. Не случайен човек, който работи в историческия музей в отдел Нова история в Пловдив. Темата е така интересна и доста предизвикателна. Каква би била България, ако не бяхме направили глупостта от 16 юни 1913 година? Първо нека, господин Сокарев, да очертаем каква е ситуацията непосредствено след падането на Одрин през март 1913 година. Какви територии окупира българската армия? Какво е тяхното потенциално стопанско значение и какъв е етническият им състав, първо това да кажем. На практика след превземането на Одрин, което, както знаем, е огромен успех и в военно-стратегическо и изобщо в отношение свързано с националното ни самочувствие и прославя името на българския войник във всички посоки на света, България отново придобива инициативата в Балканската война в смисъл, че може да диктува условия на Османската империя. Защото всъщност след провала, спокойно може да се говори за провал при Чаталджа, Османската империя се консолидира и всъщност разчита много на това Одринската крепост да остане отбранявана, да не бъде превзета, тъй като тя наистина е била едно много силно укрепено съоръжение, но след като в крайна степен то пада, вече инициативата изцяло е в ръцете на България и, разбира се, на нейните съюзници, защото не трябва да забравяме, ние често го забравяме, но има и една сръбска дивизия, която участва в обсадата и съответно и в превземането на Одрин. Но владение на България, нали, реално владение, защото тук не става въпрос за официални граници, но българската армия окупира земи, които са почти цяла европейска Турция до подстъпите на Истанбул, реално до чаталджанските позиции и съответно до началото на Галиполския полуостров. Тоест Османската империя в тези военно разположени граници владее съвсем минимална част от европейския материк. Това са много богати земи, които дават изключително големи бъдещи перспективи за икономическо развитие не само на тези територии, а изобщо на цялата страна. Това са преди всичко равнинни територии с високо плодородни хумусни почви, с възможности за отглеждане на най-различни култури, богати на води, с много добре развит транспорт. Това е едно от малкото места в Османската империя, където наистина
транспорта е, минават две големи железопътни линии, свързващи Одрин с Цариград, и от долната страна, нали, както е известно, трасето покрай Егейско море, Вия Игнация. Така че перспективите са били наистина много добри. Трябва също така да се има предвид, тъй като споменахте за етническата картина. Сега този въпрос е доста сложен и много динамичен. Исторически наистина в Одринска Тракия, изобщо в Източна Тракия, има доста многобройно българско население. Така е от може би още от ранните векове на Османското владичество. Твърде е възможно да е и заварено положение. Не съм специалист особено голям по историята на този регион и изобщо по историческа демография. Това е много колеблива, сложна материя, но при всички положения от така по груби изчисления в този район живеят към 1913 година, може би около 100 000 българи. Цялото население, нали, понеже вече войната се води, има миграции, бежански вълни, освен това още и през времето преди войната, едно-две десетилетия преди това си е имало движение на население, което е в негативно отношение за българската общност, защото българско население се изселва навътре, отива и мигрира в страната, така че българското население е постепенно намалява, но то си е така доста многобройно все още и си е важен етнически и социален и икономически фактор. Най-многобройно е турското население, може би около така две трети общо от цялото население, като също така има и немалко гръцко население, което живее в самия град Одрин, в другите по-големи градове, както и по морските, специално за Черноморското крайбрежие, знаем със сигурност, но и в другите по крайбрежията на Беломорието и на Мраморно море. Важно да уточним, че всъщност българското население е така доста пъстро. Има разлика между патриаршисти, екзархисти и българо-мухамедани, така речените. Отделно всъщност трябва да много добро уточнение. Аз самия не се сетих. Щях сигурно да го направя, но действително българското население никак не е хомогенно. То се дели, както споменахте, основният брой са екзархистите, но има и не малко, може би около 20-30 хиляди общо патриаршисти, т.е. българи, които са лоялни на Цариградската патриаршия и съответно, нали, имат повече симпатии в някои отношения към изобщо и към гръцката държава и позиции изобщо към Османската империя. От друга страна, макар че тук въпросът не е чак както в Западна Тракия, но има и такова българо-мухамеданско или помашко население, което особено към това време трудно можем да говорим, даже и че даже не трудно, ами направо то по-скоро няма българско самосъзнание. То е българоезично. Има някаква представа за връзката си с България и с българската държава, но реално това са хора, които имат по-скоро османско, да го кажем, защото все още тази държава не е Турция, ми си е Османска империя. Нали? Пък една империя включва най-различни народи и в Османската империя основно се гледа критерият вероизповедание. И вероизповеданието, тъй като е от господстващото мюсюлманско вероизповедание, всъщност определя тези хора да са с едно такова, да го кажем,
османско, не българско самосъзнание. Това много ясно се личи от различни данни, от различни източници. Най-малкото по това време доста нараства техния брой, защото те бягат от Родопите и от други места в посока към земите на Източна Тракия. И те бягат точно защото не са с българско самосъзнание, те бягат пред българските войски. Така че нали, има отделни контингенти и от по-старо време, но повечето от това население е от другата страна на река Марица в Западна Тракия. Наистина пъстро е точно както принципно си е в Османската империя на Балканите етническото съотношение. Трябва да добавим и арменците. Те не са чак толкова много, но има и арменски елемент, има и евреи, разбира се. Така че на тази много малка, доста малка територия е събран един много сериозен конгломерат от етноси и от религии. Да уточним също, че по това време, доколкото аз съм запознат, Одрин всъщност по население е по-голям от Пловдив. Тоест това е един доста голям град. Да, това също е много важно да се има предвид. Одрин е един от най-големите градове на Балканския полуостров, който между другото той вече се е свивал, защото Одрин някога е бил още по-голям във времето на Османската империя, когато е била с по-широки граници. Но при всички положения този град е доближавал 100 000 население, от които българско население са били може би около, по спомен се опитвам сега, но няма 10 000, даже мисля, че не знам дали имат и 5, но има значителна българска общност, но на фона на цялото население на Одрин тя не е голям брой, голям процент. По това време наистина Пловдив е град с около 50 000 население. Преброяването в последния ден на 1910 година показва Пловдив с малко над 49 000 души население, т.е. за година-две надали много сериозно е нараснало. Одрин всъщност е значително селище, което си е предизвикателство изобщо и за българската държава да го управлява, да го освои с множество проблеми както в самия град, така и в региона. И трябва да се каже, че българската администрация, военна, гражданска се справя много добре. Градът доста бързо е умиротворен. Разбира се, има много проблеми и с изхранването, и с различни мародерстващи банди, но общо взето българската държава като една за времето си либерално устроена, конституционна, парламентарна монархия привлича, прави опити да привлече към управлението на града и представители на турското мнозинство. Изобщо има така добри намерения. Въпросът е, че тези намерения, както знаем, не се осъществяват, защото тази шумна и гръмка победа и резултатите от нея, за съжаление, са проиграни доста скоро. Да коментираме още нещо. Също. Не говорим за Източна Тракия, но не забравяме и това, което Западна Тракия, Източна Македония, голям извъз на Бяло море. Да, всъщност българските териториални претенции са твърде големи и естествено те имат немалки основания, но основната ябълка на раздора, както знаем, е Македония, защото България всъщност с превземането на Одрин, с това, че на практика османската армия вече е почти извадена от строя, България придобива много сериозен извъз на Бяло море,
който я поставя по съвсем друг начин на картата на Балканите. Вече страната става незаобиколим. Транспортен, стопански и всякакъв друг военно-стратегически, особено за това време, това има огромно значение фактор. Правени са изчисления, сега то положението е динамично, но счита се, че България макар че на Запад са малко по-неясни, но ако се вземат така предвид териториите, които са заети, окупирани от войски, български от една страна, от друга османски, нали, които не са, които са все още под тяхна отбрана и опека, от трета гръцки, сръбски. България е държава над 170 000 квадратни километра площ, което е повече от Сан-Стефанска България. Защото Сан-Стефанска България, която между другото трябва да кажем, че на практика Сан-Стефанска България има само на картата. Тя в нито един момент не е просъществувала, не е функционирала, просто тя е записана в един международен мирен договор, но той всъщност е само между Османската империя и Руската империя. На практика български представители там няма. Поражда сериозното недоволство на останалите велики сили и той самия договор си е прелиминарен, т.е. предварителен и след това така и не се достига до нещо. Руските войски най-малкото в голяма част от тези територии изобщо не навлизат, а след като те не навлизат, то няма нито руска администрация, нито съответно българска такава. Сан Стефано си е един блян, една химера и в онзи момент сме били постигнали нещо повече. За съжаление обаче съвсем други са били очакванията, съвсем други са били нагласите. Тук вече обяснението не може да бъде само и единствено от историческа гледна точка, много важно е от психологическа. Очевидно и народопсихологическа, въпреки че, нали, народопсихологията е малко неясна материя, но факт е, че се показват едни, както народните водачи, начало с царя, но и не само, нали, който по принцип не е българин, но показва така и той или доста ясно изразени български народопсихологически особености. Основното е това, прибързаността. Прибързаността и че много силно сме си повярвали. Има ли го този момент, вие като историк, да кажете, че всъщност тези нови територии, които ние придобиваме, са с много по-голямо стопанско значение и потенциал, но там българите са малцинство. А тези, които са де-факто чисти етнически български територии, които не можем да придобием, те са много по-бедни в чисто стопански план. И може би това е другия момент, че всъщност гледаме тези новопридобити територии в Източна Тракия като нещо чуждо. Ами има много аспекти. Сега не мисля, че е гледано като на нещо чуждо на тези територии, защото тя си е вървяла пропагандата. Нали, примерно освободителната организация, нали, се казва Вътрешна Македоно-Одринска революционна организация, т.е. нали, гледат се интересите на българското население. Това е 19-ти, началото на 20-ти век, това е времето на възхода на национализма. Такива инструменти като асимилация, като етническо прочистване, тогава все още са точно в, даже по-скоро са в етап на най-градивно изграждане и измисляне. Така че не мисля, че това е било най-същественият проблем за българската държава. Още повече, все пак има немалко българи, има българи, които са се изселили и които лесно могат да се върнат. Освен това, ние имаме и някакви исторически претенции, както всяка една балканска държава, нали, тя в един момент е владяла определени територии, както и ние по времето на Симеон, по времето на Иван Асен II, ние сме стигали до Одрин, по времето на Калоян. Така че от тази гледна точка нещата мисля, че не са толкова проблемни. По-скоро наистина
Македония с нейното далеч по-многобройно българско население е важен фактор, но не толкова от стопанска гледна точка, колкото трябва да се има предвид и това, че в и мисля, то се има предвид, разбира се, но аз трябва да го напомня. За зрителите в България, изобщо особено в София, която е столица и вече е станала най-големия град, има много сериозна диаспора. Много сериозно присъствие от македонски българи. И това присъствие е колкото количествено, толкова по-вече, даже може да се каже качествено. Защото голяма част от българската интелигенция и много сериозна част от българското военно командване всъщност са с произход от македонските земи. Ако се направи, аз не съм убеден дали е правено някакво такова изследване, но ако се направи, ще се види, че особено сред висшите офицери, нали, те имат от тези с македонски произход имат така едно доста по-непропорционално съотношение в сравнение с офицерите от другите краища. Нали, това са нормални неща от гледна точка на това, че хората, които са от планински райони, обикновено са по-предприемчиви, по-готови да учат, с по-голямо желание се включват в неща, свързани с подготовката и изграждането на живота, докато тези, които са от такива по-богати, по-равнинни земи и територии, нали, имат по-лесна задача, свързана с оцеляването и не се заемат в такива неща да влагат усилия. Но действително има един такъв момент, че в София, в столицата, има едно доста сериозно македонско лоби. И това лоби е на различни места, то освен на нива, то освен в армия, в интелигенция, в образование. Нали, ние всички знаем за вътрешната македоно-одринска революционна организация и страшните македонски харамии, които са си фактор в тогавашния обществен живот, дори и цар, министри се притесняват от тези главорези. Така че това са също важни елементи. Добре, българската армия стига до стените на Цариград. Владеем земи изключително богати стопански, но там български елемент етнически, колкото и да е значителен, той е малоброен. Трябвало ли е да се мисли в някаква посока колонизация на тези нови земи? Със сигурност, но за съжаление на тогавашните ни народни водачи, изобщо на целия български народ, не се е достигнало до там. При всички положения, значи този случай не е уникален в българската история, нещо подобно се случва с Добруджа и изобщо с българския Североизток. Не знам дали знаете, но всъщност след освобождението, нали, което за нас българите е освобождение, но всъщност над 50% от населението на Североизточна България при първото преброяване се оказва, че е турско. Изобщо мюсюлманско, т.е. че не е българско. Сега това не е съвсем целенасочена колонизация, която правителство, институции са организирали, но тъй като така или иначе е вървял един поток от османски, от турски селници към Османската империя, към европейските или към азиатските и части, съвсем нормално е да се движи пък българско население, което е от планински, полупланински райони. По това време българския народ няма нищо общо с сегашния като демографски перспективи, защото ние сме най-младата нация в Европа, с много висока раждаемост, с доста висок естествен прираст, въпреки смъртността, която също е била немалка. Така че, примерно, Русенско, Поповско, Търговишко, Разградско са доста бързо заселени от
заселници от Стара планина, от Кюстендилско, от Софийско, нали? Тоест имало си една такава вътрешна колонизация, движение на население, която е по-скоро стихийна, но разбира се, не е била възпрепятствана и поне индиректно е била поощрявана от българските правителства. Още по-осезаемо е това в Добруджа. Само че Добруджа е малко по-особен случай. Както знаем, Добруджа е житницата на нашата страна и изобщо една от житниците на Европа. Там обаче, за да се заселиш и да обработваш тези богати земи, трябва да имаш техника, трябва да имаш инвентар. Там само с белчо и сивушка и с дървено рало не става. Затова там се заселват по-богати и по-предприемчиви хора и точно поради тази причина в Добруджа масивите, нивите и имотите са с по-широки, по-обширни граници, за разлика от цялата друга българска територия, която е изключително раздробена в поземлено отношение. А Добруджа също е доста далеч от, въпреки че това е люлката на българската държава на Балканите, в исторически план Добруджа от тук е тръгнало всичко, но в по-ново време голямата част от населението на Добруджа не е от българи, а е от турци, татари. Изобщо има едно изследване много интересно на професор Любомир Милетич, същият, който изследва и процесите на геноцид, на етническо прочистване в Източна Тракия. Той също е по произход от Македония, изобщо голяма част от българската интелигенция наистина има връзка с тези земи на Югозапад. Той изследва, всъщност то така се казва, старите българи в Североизточна България. Или нещо такова, сега не мога по спомен го цитирам. Аз съм го чел, може би бях студент или преди или след това първите години, но в това изследване той е категоричен, че не могат да се намерят следи от старо българско население в Добруджа. Всичко каквото се намира, сега той е филолог, нали, диалектолог, по езикови особености, много ясно си личи, че населението на Добруджа, българското население на Добруджа, през последните 1-2 века е дошло къде от Родопите, къде от Стара планина, къде от Македония, нали, от цялата друга българска етническа територия. Така че, нали, много интересни неща могат да се кажат в това отношение и действително стопанския потенциал вероятно е щял да бъде оценен както от българската държава, така и от български колонисти. Например, аз през април месец тази година бях на една много интересна конференция точно в Добруджа, в град Тутракан, посветена на новия мемориал, който се направи там заради голямата битка, защото другата велика, истинския, както аз обичам да казвам, 6 септември на България, защото действително по календар се пада 6 септември, е превземането на Тутраканската крепост, докато иначе, нали, 6 септември, празника на Съединението, реално, ако се преизчисли датата, както по принцип трябва да се направи, се пада на 18. Но всъщност там сред докладите, които се представяха, бяха изнесени данни, че най-висок е бил бойният дух през Първата световна война, именно на българските войници, които са се сражавали в Добруджа. Защото, нали, по това време, като следствие от Междусъюзническата война, всъщност Добруджа е загубена. Тя е присъединена към Румъния, говорим за Южна Добруджа. И когато започват военните действия през септември 1916 година и като идват българските войски, всъщност, нали, българските войски са сигурно над 90% съставени от хора селяни, нали, хора, които обработват земята. Повечето от тях не познават тези територии, не са ги виждали, тогава хората пътуват далеч по-рядко и всъщност като ги виждат, нали, те са докарани от Македонския фронт,
голямата част и казват, е, това е земя. Нали, ние тук, нали, трябва да направим всичко възможно, но румънците да ги прогони. Нали, тия чукари в Македония, бойният дух наистина е бил много по-висок и вероятно при едни такива по-благоприятни събития и изтечение на обстоятелствата, тези земи щяха да бъдат освоени, така да го кажем. Нали, това са въпроси, които излизат от материята на историческата наука, по-скоро, нали, са свързани с хипотетични разсъждения, но действително са важни, защото трябва да дават ни добро обяснение за това какво, не само какво е можело да се случи, а защо и как не е станало. Нещо друго важно да уточним, вие си кажете мнението като историк, една тема болезнена за българската душа, за българската историческа памет, как се стигна до етногеноцида на тракийските българи. Тоест, имало ли събития, които са го направили неизбежен, какво не знаем за събитията при този етногеноцид, защото има и такъв интересен случай, който съм чел, мисля, че при Миретич, обяснява, че едно село, което българите преди това се държали така добре с местните мюсюлмани, те са били пощадени. Имало ли действително, ако не направлявано официално държавата, но от такива неординарни военизирани групи, така наречен християнски башибузук, да издевателстват над местното мюсюлманско население? И какво е било това? Ами, за съжаление, макар и доколкото знам, не в масови размери, особено толкова масови, каквито се случват след това от страна на турското население, имало е посегателства. Вече друг е въпросът, че българската историческа наука поради една или друга причина не говори за това. Няма много официални публикации. Аз самия не съм изследвал документи, но през последно време започнаха да се промъкват, така че със сигурност ние не сме били ангели. Нормално е всяка една окупационна армия да даде поле и за злоупотреби, и за мародерства. Но като конкретни мащаби наистина не мога да кажа, но факт е, че е имало и насилствени християнизации, изобщо, нали, опити за реванш, за реваншизъм. Самото турско население, нали, също е, много е било пострадало и по принцип от... нали, това са едни нещастни хора, които бягат, несигурни, гладни, и във времето, което е било, наистина ескалират много тежки настроения. Това е въпрос, който също заслужава по-задълбочено изследване. Ако сте ходили в музея на Одринската крепост, има голям такъв музей и всъщност от гледна точка на официалната турска държава и пропаганда, защитниците на Одрин, макар че в крайна сметка крепостта е превзета, извършват подвиг, нали, под ръководството на Шукри паша, защото на практика спасяват държавата, нали, заради тази Одринска крепост. До голяма степен Истанбул не е превзет още месеци по-рано. Това дава възможност в самата Османска империя да настъпи една консолидация, извършен е преврат, нали, идват на власт водачи, които са много по-безкомпромисни, докато преди това всъщност, нали, е сключен мирът и, нали, Османската империя приема поражението. Всъщност през следващите седмици, нали, защото те са били наясно, че конфликтите между българи и гърци са избухнали още през зимата. Има няколко доста сериозни сражения в Македония и в Тракия, в Западна Тракия, между български и гръцки войски. Било известно, че има и със сърбите разногласия. Въобще хората са били доста по-дълновидни, така да се каже. А иначе по отношение на етническото прочистване, аз не мисля, че е било в такива граници са били тези посегателства, които, както казах, нали, какъвто е било отговора на от османска страна, но факт е, че е имало. Исках да кажа за
за този музей, който наистина е много интересен. Всъщност там има специално показан кът, нали, на издевателства на български войници над турско население. Нали, даже има гравюра как български войник с щика си разпорва бременна жена. Така че тази пропаганда е факт и със сигурност се базира на определени данни и случаи и събития. Самия факт, че е в музей. Нали? Както примерно, разбира се, ние в нашите музеи също имаме различни подобни места. Да речем, в музеят ни тук имаме за картина за Баташкото клане. Нали? Сега естествено, че Баташкото клане се е случило. Друг е въпросът, че, нали, намират се възможни интерпретации. Музейната институция, макар и културна, научна, тя си е пропагандна. За съжаление, случилото се е много тъжно за цялата наша национална съдба. Да не говорим, че колко човешки, десетки хиляди човешки съдби са или променени, или изобщо представят да са на този свят. И нещо друго важно, сега не знам дали така вие ще се гласите, но доколкото аз съм запознат, най-основните зверства от османска страна са дело на българо-мохамедани, т.е. които са били опит насилствено да бъдат християнизирани. Да, тези посегателства също имат значение и хората в това отношение са, нали, са намирали оправдание, защото действително това е един от най-тъмните актове в нашата нова история. Насилственото християнизиране, нали, насилствената конверсия над такива хора, нали, това е сравнимо може би само с възродителния процес, който има подобни измерения. В смисъл, нали, сега те са други мащабите, други са механизмите, но факт е, че това е било време на война. Нали? Не го казвам, за да оправдавам когото и да било, просто, нали, за да се намери някакво разбиране за това, което се е случило. Настроенията са били изострени и отношенията до крайен предел. И османската държава, и всички други там контингенти на баши бузуци, фанатизирани тълпи са търсили реванш и, за съжаление, това около 100 хилядно българско население е силно пострадало и след тези случаи реално то вече и изчезва от етнодемографската карта на Източна Тракия. Да се върнем няколко месеца по-рано, когато все още сме в Подем, между март и юли 1913 година. Какво можем да кажем въобщено за българската администрация на тези новоприсъединени територии и въобще как е бил управляван Одрин? Всъщност, наистина българската администрация си е вършила работата доста добре. Аз споменах, че се има военна администрация и тя заема всъщност в Одрин, нали, е разположена след като градът е превзет, с ръководител генерал Георги Вазов, братът на Иван Вазов, един от братята. Той е герой от превземането на крепостта. Има и цивилна гражданска администрация, която всъщност се опитва да привлече и от другите етнически групи, защото много трудно се е управлявал. Има бежанци, има военнопленници, не е достигала храна. Голяма част от паралелно с военните действия, предполагам, знаете, нашите зрители, може би част от тях също, е върлала холера. Голяма част от военнопленниците, изобщо пък и от българските жертви, са следствие на холерата. На един от островите, знаем, там край Одрин се вливат всъщност в Марица големите реки Арда и Тунджа. На един от островите на река Марица всъщност са изкарани, са затворени там военнопленниците и много от тях умират. Така че
Това е било едно много трагично и напрегнато време. Доколкото е можела, българската администрация се е стараяла без оглед на етническо, на верско различие да облегчава проблемите на хората, но и възможностите са били твърде ограничени. В крайна сметка, когато става ясно на къде вървят нещата, българската администрация е евакуирана с... Там има железопътна линия, знаем, тя е една от първите железопътни линии, Барон Хиршовата на Балканския полуостров в нашите земи. И на 22 юни са евакуирани, като са евакуирани и администрацията, евакуирани са институции, архиви, и всъщност Одрин пада така след няколко месеца след героичната обсада, дето се казва без да гръбне една пушка. Е, това да уточним. Сега аз съм, не знам дали при Милеши съм го срещал. Той твърдеше там, че бил разквартирован някакъв маршеви полк от северо-западна България, старци такива, които не може да споръжи. И че всъщност, когато нахуват османските войски, избиват ранените български войници в лечебницата. Аз също съм го чел, така че нали, не съм виждал документи, но след като Милетич го пише, би трябвало да е верно. Той е много добросъвестен учен. Самия факт, че полкът е маршеви, те маршевите полкове, опълченските полкове са такива спомагателни. Всъщност там са хора вече на една доста преклонна възраст. Хора, аз съм на 47 години, горе-долу на моята възраст. Като си имаме предвид обаче, че по това време средната продължителност на живота тези хора вече са били надхвърлили. Тя е била около 42-3 години. Така че в очите на тогавашното общество това наистина са били почти старци. И при всички положения това не е било боеспособно съединение, особено един полк е от порядъка на около 3-4 хиляди души и не може да направи нищо срещу тази над 200 хилядна турска армия, която тръгва и залива като вълна източна Тракия. Отделно има и множество, както вече споменахме, контингенти от Башибозук, които също са въоръжени. Има ли за какво да съжаляваме? Все пак тази крепост, фортовите са, кажи речи, непокътнати. Могло да се окаже някаква съпротива? Вероятно да, но положението е било наистина хаотично и просто българското правителство е направило очевидно така сметката, защото вече нещата... Сега ние много виним Фердинанд за така нареченото престъпно безумие. Наистина в голяма степен той като държавен глава, като главнокомандващ със сигурност носи основната отговорност, но в крайна сметка българските войски далеч преди това се прехвърлят в Македония и на границата с Сърбия, така че вече оръжията дрънкат. България на няколко пъти отказва да демобилизира войските си, въпреки призивите на Русия, която се опитва да запази мира и разбирателството между съюзниците. Просто много, много е била тежка ситуацията. Всъщност ние се оказваме във война с всички, с изключение на Черно море, нали? Всички наши съседи, както имаше така един шеговит израз някога. България дори да е можела да отдели някакви части, все пак тези фортове, тези укрепления, линии дълбоко изградени, те изискват и хора. Изискват хора, изискват огнева мощ, очевидно. Не е имало възможност всичкото това да... Нали, всичко е хвърлено ва-банк към военен сблъсък с Гърция и с Сърбия, нали, които ние сме мислили, че бързо и лесно ще накажем. Оказва се, че не е точно така и в крайна сметка, нали, тилът от към север и от към юго-исток е оголен. Нещо друго да попитам, така, след ли си такава информация, че всъщност има разлика в отношението
на окупационните връщащи се османски войски, тези, които се движат по направлението към Одрин и към Лозенград. Тези, които се движили към Лозенград, били така по-добронамерени към българското население, му дава възможност да се изтеглят. Лично не съм обръщал внимание на тези въпроси. Факт е, че наистина нали, към Одрин посоката е основна. Нали, към Лозенград вече там са планински, полупланински райони с много по-тежък тежък релеф. Но сега то има... всяка една съдба е интересна. Нали, трудно може да се правят обобщения, тъй като нали, наскоро аз с интерес прочетох книгата «Рана» на Захари Карабашлиев, която принципно беше представена нали, като книга за Добруджанския фронт, но всъщност голяма част от нея се разказва за точно тези събития. И самия Захари Карабашлиев, нали, може би това са някакви негови до някъде родови спомени, хроники. Нали, той е много с така, таланта си на писател, много въздействащо описва какво се е случило. Разбира се, имало и примери на състрадание, на човещина от страна на турци, на турско население, но основната посока е била тази. Всъщност това е първия истински геноцид в Европа. И към основния въпрос да преминем сега. Според вас като историк, било ли е възможно споразумение с гръцкия премиер Венизелос за граница между България и Гърция 40 км северно от Солун и евентуално бил ли неизбежен 16 юни 1913 година? Според мен, ако се върнем назад във времето, най-вероятно е било възможно, защото просто обаче е трябвало да се прецени трезво и реалистично. За съжаление, тази преценка на нашите държавни мъже не им се е отдала. Затова има много обяснения. Първо, наистина, българската армия била на крилете на победата. Второ, все пак за онова време политиката, която сме следвали, е била твърдо за неразделение на Македония, което не е било най-разумното, особено вече към онова време, защото имало е доста етнически промени, намаляване на българското население вследствие на въстанията в началото на века, албанската експанзия, която също е от значение. Така че по-скоро е трябвало да се търси някакъв компромис, но от друга страна, като са се чувствали силни и могъщи нашите деди в военното командване и въобще в политическото управление, тези предложения са отклонени. Знаем какъв е бил психологическия климат и той до голяма степен е бил такъв. Искаме всичко, искаме и Солун. Нали, Солун, който на практика никога не е бил български. Ние го желаем. Нали, още Алеко пише за Солунската митница. И фактически имали сме също някакви... В Солун има далеч повече българско население, отколкото в Одрин. Има изградени български институции, също както в Одрин. Освен това, голямото мнозинство от населението на Солун е еврейско, което симпатизира на българите и на българската кауза, но факт е, че Балканската война не е била подготвена дипломатически изрядно. Нали, една война трябва да започне след щателна дипломатическа подготовка. Ние нямаме никакви териториални споразумения с Гърция. Имаме едно с Сърбия, нали, което особено от гледна точка на съвременната дипломация си е почти скандално, защото ти даваш на една част от земите официално се определя, че съдът с арбитраж. Нали, това са вече две независими суверенни държави, но се съгласяват, нали, че така наречената спорна зона на Македония ще я определи руския император. За кого ще бъде? Един много така, да кажем, все още
предизвика спорове в нашето общество въпрос, защото не русофили и русофоби, но все пак това е важна роля. Ролята на Русия при потикването на Румъния да ни удари в гръб. Дали това пасивна роля или това е умишлена политика? Защото се, не знам колко е вярно, виж, кажеш като историк, понтонните мостове, които ползват румънските войски, са дадени от Русия. Да. Ролята всъщност наистина е по-скоро активна, въпреки че аз не искам да подхранвам русофобски настроения, защото това е нещо, от което, това е време, от което са минали много години, съвсем различна е ситуацията. Съвременната руска държава има много малко общо с някогашната руска империя. Разбира се, интересите си остават, нали, геополитически и стратегически. Всъщност, обаче, аз съм на мнение, че ние преди всичко трябва да търсим вината в самите себе си. България си започва да се компрометира като ненадежден съюзник. И всъщност, благодарение и на това, че както Румъния, така и Сърбия, така и Гърция, това са държави, които имат вече много дълга нова история. Ние сме се освободили преди 35 години. Румъния така и не е падала под османска власт. Те си имат традиции. Нали, Влашко княжество, Молдовско княжество, после те се обединяват, дават началото на Румъния 1867, но те имат една вече много отдавна изградена политическа класа, по-опитни дипломати, по-им се чува очевидно на изток и на запад думата. Да не говорим пък за една Гърция, нали, а също и за Сърбия. Сърбия придобива автономия още в началото на 19 век. Гърция става направо независима 1830 година, точно, нали, с съдействието на единодушието на всички големи западни държави, така наречените велики сили. Така че ние не успяваме да... Самия Венизелос успява, нали, той много надарен гръцки политик, успява така да покаже добри умения и да компрометира България, защото всъщност, нали, Гърция си има едно лоби на симпатизиране в всички западни столици. И той казва, ето ние, нали, искаме Солон и другото го даваме на България, ама те искат Солон. Пък сега, нали, нормално е всички знаят, че Солон е Тесалоники, нали, че той е много по-свързан с Гърция. Така че това са едни такива умели дипломатически ходове, които за съжаление нашата страна не предвижда, не успява да се защити. И всъщност общественото мнение се измества срещу България. Международното обществено мнение, имам предвид. Не се ли предоверяваме прекалено много на ролята на Русия? Да, със сигурност има и това, защото по това време България се управлява от правителства, които са от така наречените русофилски партии, и действително има там едно споразумение от 1902 година, нали, пакт между България и Русия за взаимна отбрана, на който сме разчитали, но е било видно, че този пакт няма да сработи. Това мисля, че по това време вече сме имали достатъчно добре развити служби, разузнаване. Ясно е било, че румънската армия е мобилизирана. Вече са се договорили, още самия факт, че, нали, вече е била договорена някаква компенсация, нали, град Силистра. Нали, самата българска държава по-скоро много се компрометира и от тази гледна точка, че отстъпва на румънските искания, а не отстъпва на другите. Нали, по-редно би било да се отстъпят земи в Македония, които така или иначе още не са заети, не са усвоени, те са и много по-безперспективни в стопанско отношение, отколкото земи, които са гарантирани от международен договор от ранга на Берлинския, нали, в който всички заинтересовани сили, включително и Османската империя, нали, присъстват и са дадени, защото тези земи всъщност се оказват далеч по-ценни. Ако направим едно сравнение с
западните покрайнини, нали, които са ни взети 19-та година, нали, тези западни покрайнини и до ден днешен там живеят хора с българско самосъзнание. Това е основното обяснение, е обстоятелството, че там в продължение на 40 години е имало българска държава и български институции, защото българите от Пиротско и Нишко, които до освобождението тези земи са били основно населени с българи, има достатъчно източници, нали, те влизат и в българската екзархия, когато се създава, но няколко десетилетия след това, след освобождението от българи, там няма и помен. Точно това е, защото няма модерна изградена българска държава с модерни изградени национални институции. Но, разбира се, лесно е да се говори така от висотата на изминали повече от 100 години, докато в тогашната ситуация изборът е бил съвсем различен, така че случило се това, което е станало. Нали? Няма, има за какво да съжаляваме, но не трябва да страдаме. Това ми е мисълта. Все пак България отново е в едно добро положение, въпреки че обичаме да се самосъжаляваме. Какво не знаем за румънското нахлуване? В смисъл, знаем, че те фактически не стържат съпротива, успяват да форсират Стара Планина, стигат до някакви дори до Панагюрище, Златица. Да, до подлагат лесно население на масови изнасилвания, грабежи. Да. Ами, да, това са пак едни събития, които не ни вдъхновяват. Най-общо да го кажем, има доста такива случаи. Посегателства към собственост, към личности. Жените пострадват най-много. Но друго, което е важно да се каже, нали, всъщност, нали, това е така една интересна подробност. Румънската армия дава няколко десетки жертви от прияждане, от припиване, нали, защото то просто българските мъже отсъстват. Те са по фронтовете, най-вече в Македония. И румънците съвсем безнаказано безчинстват. И в крайна сметка това също е едно от обясненията за големите подвизи в Първата световна война на румънския фронт, които извършват нашите войски. Защото Тутраканската крепост наистина е много силно съоръжена. И тя е превзета директно с штурм. Нали, няма подготовка, както при Одринската, която, нали, се в продължение на близо 6 месеца се обсажда, докато Тутраканската крепост е превзета няколко дни след като войната започва. Нали, тя започва на 1 септември и на 6 септември крепостта пада. Така че купнели са за реванш, имало е за какво, но тези неща е хубаво да се помнят, но не трябва да предизвикват изблици на омраза, на шовинизъм. В крайна сметка има място за всички ни на Балканския полуостров и колкото по-бързо паднат границите и можем спокойно да пътуваме навсякъде, мисля, че ще е по-добре. По повод реванша, сега не знам доколко говоря, наистина трябва са градски легенди, но доколкото съм чел, 1916 година, когато пада Букурещ, част от българските войски символично или не толкова символично засяват картофи в центъра на Букурещ. Знак на така унижение. Това не съм го срещал, но възможно и да е вярно. Нали, пак ви казвам, това са военни времена, хората са настроени едни срещу други и е имало изстъпления от всякакъв характер. Просто аз съвсем скоро се съприкоснових с тази част на нашата военна история и то пак в качеството си на местен изследовател, защото се оказа, че в североизточното направление през 16-17 година воюва цял един пловдивски полк, който е почти неизвестен. Това е така наречен втори опълченски полк. Той се състои, както казах, от по-възрастни, вече неподлежащи на редовна военна служба мъже, но тъй като тогава времената са много тежки, България дига на бойна нога реално цялото си боеспособно население и се налага да влизат и те в
войната и този полк всъщност дава над 200 души убити в... Нали, не само убити, умрели от различни заболявания, но тези хора са умрели пак като жертви. В смисъл, нали, ако най-вероятно не е нямало да ги сполетят, ако не са воювали. Така че това беше един интересен момент и всъщност този полк е стигнал също до Букурещ. И накрая обобщението, така малко хипотетично. Ако може така да разсъждаваме, България по линията Мидия Енус с областни градове Лозенград, Одрин, Гюмюрджина, Калава, Сияр, Щип, как би изглеждала 20 години по-късно, ако не участва в други войни? Щеше ли да е проблем за Сталин да я постави под своята сфера на влияние при излъз на Бяло море над 250-300 км? По-скоро би било проблем, въпреки че Сталин лесно е решавал какви ли не проблеми. Но действително, ако България беше неутрална държава, имаше доста добри възможности да, примерно като една Турция, да остане в периферията на конфликта. Не мога да бъда категоричен, но при всички положения, ако България беше излязла от Балканската война с 170 000 квадратни километра и около 6 милиона население, към началото на Втората световна война България би била, може би, с население около 10 милиона, нали, смятайки така тогавашния темп на естествения прираст. И това е съвсем друг геополитически фактор, с много повече възможности за земеделие, за митническо облагане, за тютюн. Нали, ние всъщност тютюна след Първата световна война е ракетата носител, която успява да изведе българската икономика от сериозните поражения, които и се нанасят в военните и след военните години. Като се има предвид, че надолу тези земи в Западна Тракия, в Източна Тракия са далеч по благоприятни и с много по-голяма площ. Но и не само тютюн, това са златни земи, за съжаление, просто определена недалновидност, неразумие, хазартност са довели до там. Но много е трудно да се каже, дори България да беше излязла, да не се беше провела втората балканска война, така наречената междусъюзническа, може би пак бихме стигнали до Първата световна, защото а то вече влезеш ли в Първата световна, отиваш и във втората. Тя на практика, втората е причинена и предпоставена от първата. И само едно уточнение, вие само да потвърдите като учен, бях срещал някъде, че всъщност между 1913 и 1915 година Дедея Гач, пристанището изцяло измества Варна като стокооборот, тук като показа какъв е бил огромен потенциал на беломорските пристанища. Да, повече от сигурно, защото Черно море е затворено море. Бургас и Варна се развиват като големи градове в ново време, заради това, че България няма извъз на по-достъпното за международна търговия и изобщо корабоплаване Средиземно море. Нали, Варна винаги е била значимо селище, защото все пак има сериозни контакти. Черноморския пазар си има своето значение, макар че е далеч по-малко в регионален план в сравнение с Средиземноморието. Но, примерно, Бургас, който към времето на освобождението е, то си е една скеля, нали? То си е едно почти рибарско малко селище, защото там и климата е много нездравословен, заради езерата има малариен комар и блатата, т.е. нали, пак има езера и блата, но са вече пресушени в доста голяма степен, точно там, където са били най-заразните зони. Бургас се развива, това е може би градът, който най-много нараства след освобождението на сам. Така че, наистина, ако имахме излъз на Бяло море, това може би щеше да доведе до развитие на големи градски центрове, пристанищни такива.
И съответно до известна степен може би до някакво западане на черноморските ни, но тук вече наистина нещата са пак в сферата на хипотезата.